Сега към разследването на убийството на българския граничен полицай. Стоян Нешев ще включим, за да разберем докъде стига разследването, защо един от двамата задържани вече е на свобода в този момент. И дали е вярно, че всъщност от двете страни на оградата си е българска територия, защото реалната граница е в по-отдалечен периметър от този, на който е извършено престъплението. В България могат ли да бъдат съдени извършителите? Знае ли се това и могат ли да бъдат екстрадирани? Добро утро! Добро утро! Добро утро! Преди да отговоря на въпросите ви, ако позволите, ще започна с едно лично впечатление. Вчера малцина хора от Елхово поискаха да застанат пред нашата камера, но аз успях да разговарям с полицаи на терен, които казаха, че имат своите опасения да не остане нещо прикрито от разследването. Колко основателни са тези опасения, това ще покаже времето, но в крайна сметка от къде е стреляно, на коя, от чия територия, с какво оръжие, намерени ли са гилзи от ловното оръжие, с което е застрелян полицая на наша територия, това все пак е въпрос на съдебни експертизи и всякакви твърдения и изявления преди това са само хипотези. Разследването се води от окръжната прокуратура в Ямбол и вещи лица трябва да установят всяка една подробност, така че да се стигне до обективно представяне на пълната истина. Това, което успяхме да разберем вчера е, че военният е чакал 15 минути помощ, подкрепление. Знаем и вчера военния министър призна, че единствената радиостанция е била в застреляния полицай. Наложило се военния, който е бил с него, да потърси помощ от колегите си през Viber. Лошото е, че такава комуникация по Viber не е изключение, разказаха още гранични полицаи. Ще направя само едно сравнение, че служителите на Frontex са с GPS гривни, които им позволяват да се следят в реално време, така че да не търсят алтернативни източници за комуникация. А що се отнася до съдебните процедури в Турция, трябва да кажем, че все още няма официална информация от турските власти или поне не са уведомили официално българската прокуратура и МВР какво се е случило в съда в Одрин. Знаем за двама задържани. Да, информацията е, че един от тях е вече освободен. Не знаем с точност мотивите за това. Това на практика поставя и въпроса за екстрадицията и дали е възможна тя. Най-вероятно Турция няма да екстрадира тези свои граждани, но пак казвам, това е въпрос на съдебни процедури. И сега искам да ви покажем едно видео, което направихме вчера с оператора Димитър Василев за това как Елхово изпрати за последно младшия инспектор. Още от началното училище лечало, че Петър Бъчваров може да стане полицай като баща си, разказва първата му учителка Снежина Добрева, сега директор на основно училище Кирил и Методий в Елхово. Много обичаше да играе футбол и да спортува. Бягаше, скачаше, но винаги беше внимателен, състрадателен към своите съученици, разбираше болката на другите и помагаше винаги на децата. Обичаше да споделя истории от вкъщи. Малките ученици това обичат, да споделят какво е вкъщи. Харесваше професията на баща си. Майка му е учителка, тя в момента е и наша колежка. Работи от година и половина в училище Кирил и Методик. Според нея, за да стане един човек голям, това зависи и от родителите му. Той е наследил тази топлина към човешките отношения от майка си, смелостта и хъбростта от баща си. А вие на какво го научихте? Всеки начален учител предава нещо, частица от себе си дава на децата, които обучава. Да бъде честен преди всичко, да бъде общителен, да разкрива сърцето си и най-вече да обича семейството, родината и хората, с които общува.
от 2 до 4 клас, Петър най-много обичал часовете по родинознание и математика, а в междучасията да играе в футбол с учениците си. Сега у госпожа Добрева остават само спомените. Лошото е, че един човешки живот, млад живот, свършва така нелепо. Вчера пред тленните останки на полицая се събраха стотици. Малцина имаха куража да говорят въпреки болката. Завърши Пловдивския университет по дисциплинарски. Върна се в Елхово с мечта да стане граничен полицай и се изпълни дълга до последно. Тези, които ги убиха, възмездие за тях. Години си глупото ни момче. Най-силното желание на близките на Петър е България да го запомни като воин, пазил до последно границата ни. Като доблестен воин на България, много добро момче. Много искрено добро. На мравката път правиш и зато им пази България границата. Да ни трябва да ни хори на тази дупка нам, защо е учил. Не знам. Та болка не може да се преживи лист. Не може. Не знам, аз коса не мога да го преживя. От децата по-мило няма. Това е мъка голяма и няма да се върне. И кой да кажем, няма думи за това нещо. Пред църквата хората заговориха и за справедливостта. Дълно да има справедливост, за които го убиха. Трябва той първи да стреля, да ги разби, той да ги размаже, не да се остане да го убият. А, късмет. Дълно да има справедливост, да ги накажат смърти за тях направо. Няма доживотен заповед. Смърт за убийците. Младши инспектор Петър Бачваров беше награден по смъртност почетен знак на МВР. И още едно от опасенията на хората, с които разговарях вчера. Оказва се, че първият оглед, разказват те, е извършен от дознател на регионалната дирекция на гранична полиция в Елхово, а не от специалисти от базовите лаборатории, т.е. криминалисти, които имат опит в такива тежки престъпления, така че да бъде съхранено всичко и запазено на място по време на това, което са видели на границата. Благодарим тя се. Надявам всичко да се изчисти по най-обективния начин, защото стигнем ли до точката, в която полицаи се съмняват в реалното и обективно разследване на смъртта на полицаи, не знам какво следва. А вече очевидно изникват въпроси, свързани с начина, по който се разследва този случай. Стоян Нешев, благодарим ти след малко. След малко медици от болницата в Добрич настояват за по-високи заплати, а директорът на болницата им отговаря как? С призовки. Защо? Ще бъдем наживо.